Айде. Айде, течи. На крокодилка. Айде, мамо. Айде да видим сега. Айде. Уверено се насочваме. Тея, сигурна ли си? Тея, сигурна ли си? Тия неща ги вижда всеки ден. Има малко двоумене. Има малко двоумене. Хайде, мамо. Трябва да вземеш и да си тръгнеш оттам. Така ли се прави? Да вземе и да се тръгне? Добър избор. Не е добър. Всеки ден играе с това нещо и пак не е плана. Това е вярно. Фризьорка или просто Кипра домакиня. Вземи котка мине. Късно. Дея? Определено ключа не е, но... Тиганите и четките. Това е нашата дъщеря, направи своя избор в живота. Нали трябва да се отдалечи от масата? Тея? Айде, ела. Хайде, ела. Отдалечава се или не, тя направи своя избор, Делче. Тея! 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 Хайде, ела. Течи. Тея. Течи. Тея. Браво! Не сме много доволни, но браво! Хайде, ела. Това ли беше? Хайде, ела. Ами това беше, да. Тигана и четката. Това е. За съжаление. Айде. Това беше от Сега нас. ще те накараме да купите шпитка след обедна закуска, ако искаш.